Трудно е да започнете връзка от разстояние. Но също така трудно е да намериш човек, с когото си сигурен, че искаш да прекараш остатъка от живота си, пренебрегвайки не по-малко от 4 милиарда други души. И трудно е да го намериш, когато в гимназията си притежавал червен бретон, умението да натъпкваш 10 бисквити едновременно в устата си и нездраво влечение към брони и гейминг. Трудно е да го намериш, но е трудно и той да те намери. Feel it now every time I leave. It hits me hard and it cuts me deep. I'm 1,000 miles from happiness. 1,000 miles from you. Имаме безбройно много истории, безбройно много случки, спомени и така нататък, кои са запомнящи се много. Като за финал искам да пожелая на Зорница и на Георги един съвместен живот, изпълнен с разбирателство, любов и взаимно уважение. Бъдете истински щастливи, бъдете влюбени цял живот, точно както бяхте в началото на връзката си и сега, и бъдете себе си. Искам да благодаря и специално на моите шаферки. Направихте деня ми страхотен. Да, също така искам да благодаря на родителите ни, че абсолютно изпълнявате всяка една наша луда идея, като например да направим сватба в задния двор на къщата ни. And lastly, I would like to thank Georgi for just being you, for meeting you, for being my soulmate, and I can't wait to spend the rest of my life with you.